Здравейте на всички, които гледат това видео, аз съм Gearboss и днес сме с един епизод на Need for Speed. На The Crew трябва да запомня тази игра, значи. Където сега сме на една от следващите мисии. Сега сме в Майами все още. Да видим сега. No problem. It wasn't a request. Добре, какво трябва да правим тук? Все още зарежда, така че... Добре, сега. That man is interfering in my affairs. Kill him. I'm not gonna... Yes, you are. Or you're not useful to me. Jesus! Добре, май... Добре, разбрахте. Кобърн. Zoe, I got a problem. Coburn wants me to kill a man. If I don't, I think I'm next. What's happening? Well, I'm after him, but we got separated. I'm on a parallel road. Here to go. Okay, don't panic. Stay with him. Send me the license plate and I'll get back вече to you. Няма къде да бяга. Тък му нямам, се налага да скачам вече. Като му имуна. Че той даже по-бърз от мене. Аз обаче заедно да го настигам. Очудващо. И направо да го минавам. Ей! Ей! Но къде се разбързал те? Чакай, ще даря малко спирачките, ама минеш. I'll get him into protective custody. Just like you did with the St. Louis V2? She was a headstrong idiot who didn't do what she was told. This guy's an accountant in way over his head. Plus, he might have some dirt on Cobra. Okay, I'll follow him and you zero some squad cars onto my location. Добре, настигам го, настигам го. Добре, тук нещо... Тук ли трябваше да съм? Така ли? Нека видя какво става, защото така и не разбрах. Зои, това е съм оверкил. Не мога да рискувам Кобърн да снифи това бъст. Така че я флагал това с Homeland Security. Той ще бъде от грид за добър време. Е ли мъртъв? Да, той е мъртъв. Добре. Ти си мой човек сега. Добре новина. Имаме друг тюнер на борд. Лас Вегас. Ridspec. Ridspec rides are built to ignore the road. High ride height, high traction, and shocks that could absorb an earthquake. With raid cars, you don't need a road to get from A to B. Добре, ако видя следващата мисия сега, направо отивам към нея. Не знам дали съм близо или далеч, затова... Да, нека просто да... прескоча някакви неща и... Сериозно, тук не мога фаст трябва. И тук? Добре, поне... ето тук вече мога. И тази кола е наистина мощна! Някога не ми харесва, понякога не ми харесва. Не ми харесва, защото това се дъня понякога. И всичко идва от мен. Харесва ми. Ужасно много. На външен вид. Относно мощност. И това е. И има уникален звук. Така че... Никой не може да спори. Добре, тук няма да влизам в това, защото трябва да искам да се мина мисията, пък... Добре, ето я. The main event? Какво е това? I'm calling you out. All of you. Bring your whole gang. And you'll bring the cops. I don't think so. No, that was... beneath me. Let's do this right. С какво ли ще дойде Кам? Ако изобщо е той? Кам, you've been here before. We have. But I'm tired of this fight.
Let's end it. We're racing for the south, for pinks on the whole damn state. Winner stays, loser goes. Entonces estamos this plays out. You'll stick to this? I will. Da. Let's settle this on the road. Kam je slambo to? Če bi bil to samo 12 checkpointa, ako ne se bi vrtenil, možeš još i načal da go bije. Dobre, nema da me vutate. I ja ću te spečera. Jasno li je na svički? Koji to se zava od momenta? Hop. Levo. Čao. Vidite na ko sam guzeeeek. Чекпоинта го взех на косъм, блъзна се в една кола, ето чек и каме пред мен. Ето защо задържам нитро. Поне си оставям нитро. За да имам и да не могат да ме настигнат. Най-вече. Хайде, моята кола е най-мощна от техните. Пето и шеста предавка. Еде, няма да е... Няма да е чак толкова сложно. Вече ще е толкова сложно. Оп! Добре, няма да ви гледам вас. Сега кам да е на последно мен. О, не, той е... Буквално зад мен кам. Добре, че не е пред мен. Убедил състезанието. Ще те победя със сигурност. Стига... Не, не е много със сигурност. Ако не се блъснали. Трябва да се използвам тия спирачки. За кой иначе ги имам на колата? Добре, тук се бях блъснал. Преди. Ляво, дясно, ляво. Уу. Не беше никак зле. Ехе. Ето. Осми чекпоинт. Ето тук някъде се бях блъснал отново. Мисля, че ето тук. Охо. Ето какво става, когато не се удрям. Побеждавам ги и в момента те са на около 500 ярда зад мен. Въпреки че не знам колко ярда са метрите тече. Но на кого му пука в момента, нали е важното, че финишираме! Ей, бих го... Сега какво става? Mission complete. Умлян, пак съм с умлятата кола. 31-ви. Еквип. Да видим клипа и това е. Looks like you won, kid. So that's it? You're leaving? I keep my word. Добре. И това беше за днешния епизод. Както винаги, не забравяйте да харесате видеоклипа, да се абонирате, ако не сте го направили. И... Да, до следващия епизод. А, този как се спална през мен. Довиждане!